Здравейте, приятели! Днес мислих да ви покажа завършения вид на кухнята. Вчера поставихме електроуредите, плота за мивката. Днес може би ще сложим умивалника и смесителя. Купихме едва преди малко и докарахме кухненските шкафове, един скрин също така. Остана дивана, който трябва да купим и в съвсем кратък срок вече всичко ще е почти завършено. Нямам търпение да видя крайния резултат и да го споделим с вас. Така че днес може би няма да успеем да приключим с кухнята и с монтирането на шкафовете, но следващата седмица се надявам вече и да сме свършили с това. Наближава, просто нямам наистина търпение да видя крайния резултат. Вижте докъде все пак сме стигнали. Ето, новите ни шкафове, скринове пристигат. Това е скрина. Я го дръж отпред сега, плавно да пада. Давам, идвам, секунда. Ето го и другият шкаф, кухненски, който ще е над мивката и печката. И другото мъничкото. Сега ще влезем да ви го покажа. Така, да, не обръщайте внимание. В момента, както знаете, сме в ремонтни дейности. Ето това шкафче. Ще го сложим ето на тази стена. Отдолу може да се наредим книги или някакви декорации. А този, който ви снимах преди малко с тип витрина или как да го кажа точно, ще го сложим ето на тази стена. Ето, тук всъщност е кухненската част. И този скрин, ето този, на който ще сменим тези дръжки, ще ги направим в черно. Ще им сложим, че... Така, това, което направихме и все още се колебаем, взехме газова печка, но може би не ни пасва. Каминката си е каминка. Дръвцата, истинското пукане на дървата си е истинско пукане на дървата, така че имаме колебания. Какво да правим? Може би ще оставим тази за по-нататък, за бъдещата спалня, която някога може да си направим като допълнение. Ами, в момента е това. По-късно, ако успеем да донаредим, ще ви снимам отново. Тъй като в кащурката сме в ремонтни дейности, навън ще готвя, ще направя един омлет. Любимото ми. Салат, както винаги, домати, краставички.
Ето, влизаме. Разчистено. Почти горе-долу. Ти надълго ли снимаш? Да, надълго. От врата си снима с него. Туалетната си я знаете. Сега като е разчистено, вече малко по-така се вижда. Кое къде ще е и така. Дивана ето там. Още го нямаме. Там ще е маса. И общо взето кухненска. И това е. За 10 квадрата има абсолютно всичко необходимо. Газовата печка. Има фурна, котлони, хладилника, мивка, скрина и лека нощ от нас. Лека. Приятели, искам да ви покажа залеза. Тук залезите са просто фантастични. Вижте, назад. Без никакъв филтър, без украси, без добавени цветове. Вижте.